Здравейте! Аз съм Васил Йорданов и имам дългогодишен опит в сферата на компютърните мрежи. Основна характеристика на компютърните системи, в това число телефони, таблети и всякакъв тип смарт-устройства, е тяхната способност да се свързват в мрежи. Благодарение на това ние можем да комуникираме от разстояние, да обменяме информация и да консумираме най-различни онлайн услуги. Разнообразието от компютърни мрежи е голямо и то зависи от тяхната структура, начин на действие и цел, разбира се. Именно за да помогнем на курсистите да навлязат по-бързо в света на компютърните мрежи, ние създавахме модула Computer Networking. Той се състои от два курса. Първият от тях е Computer Networking Fundamentals. Той ще предостави едно въведение в компютърните мрежи. Ще започнем с основни принципи и понятия, различни протоколи за switching и routing. Основно предимство на това обучение е, че то не се концентрира само върху един производител на мрежови технологии и софтуер, например само Cisco, а вместо това обръщаме внимание на отворени индустриални протоколи и правим съпоставка между различните производители. Втория курс от модула е Computer Networking Advanced. Тук ще затвърдим познанията си и ще ги надградим, влизайки в различни детайли, когато говорим за протоколите за мрежова свързаност. В допълнение ще разгледаме съвременната концепция за софтуерно дефинирани мрежи или SDN. Освен това ще поговорим и ще видим виртуализация както на мрежови устройства, така и на мрежови услуги. Най-голямото предимство на модула Computer Networking е, че той ще бъде проведен съвместно и в партньорство с Net1. Благодарение на това ще може да видите добри практики и детайли от ежедневието и работата на инженерите там. Освен това, най-добрите от вас и успешно завършилите модула ще имат възможност да започнат стаж и работа в компанията. Затова не се колебайте и запишете модула Computer Networking. Очакваме!